Шалом, бъди благословен в името на Исус Христос, нашият Цар и Спасител. Искам да споделя нещо, едно кратко послание, което всеки един ще се намери в това Слово. Един Божий човек, всеки един го познаваме кой е той и какъв е бил. Давид. Но чрез Божия дух изпраща едно пророческо послание към сина си Соломон. И той казва в първи летописи 28 глава стих 9. И той казва: а ти, сине мой Соломоне, познавай Богът на бащите си и му служи с цялото си сърце и с цялата си душа, защото Господ изпитва всичко, сърцата ни, и знае всички помисли на ума. Ако го търсиш, той ще бъде намерен от теб, но ако го изоставиш, ще те отхвърли завинаги. Тук разбираме какво има предвид Давид за сина си. В днешно време хората не знаят какво правят, че Господ не иска цялостни. Соломон, който получи от Бога всичко това, което той му поиска в видение. И Бог му даде не само това, което беше пожелавано от сърцето му, но и Бог прибави и друго, всичко. В днешно време какво издирва твоето сърце? Божий човек казва за сина си да разбира Богът на бащите си, да го познава, да го обича. И в Библията има една случка с един богат човек от Библията. Един младеж, който каза на Господа: какво да направя, за да наследя вечен живот? Исус му каза: какво е писано? Това прави, ще живееш. Той изпълни, казва, всичко. Какво друго не ми достига? Исус му каза: иди, продай всичко, което имаш. И той се обърна и отиде. Какво? Разочарован. Защото в сърцето му беше богатството. Как обичаме Бог ние? Може да казваме, изпълняваме всичко, но в сърцата ни лежи друго нещо. Затова Давид казва: да обичаш твоят Бог с цялото сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. И Бог те познава. Всичко голо разкрито пред Бога. И затова Бог е обещал Святия Дух да дойде в живота на всеки един вярващ човек. И първата стъпка на Святия Дух да промени сърцето ти. Първата стъпка на Святия Дух да трансформира сърцето ти.
Защото сърцето е измамливо и болнаво. Но кой може да го познава? Аз, Господ, познавам сърцата, изпитвам вътрешностите. Той и Бог познаваше Соломон. Бог даде всичко, за да може сърцето му да не отива към чужди идоли и богове. В днешно време може идолът да бъде за нас най-различни неща. Ако аз уповавам на този кръст и се надявам на този кръст, че ще ми помогне, той е идол в сърцето ми. Но аз не се използвам от него, защото аз нося реалният кръст на моят Бог, който Той пострада за мене. И аз чувствам раните в тялото си, както казва апостол Павел. В днешно време идолът може да бъде най-различни неща. Парите, златата, къщата, колата, най-различни. Затова постави първо Бог в твоя живот, постави Него в сърцето ти. Той иска да бъде твоят Бог. Той не желае ти да имаш друг Бог. Той не желае ти да му служиш на мамона и на Господа. Не. Служи му със сърцето. Но как човек ще служи на Господа без Святия Дух? Соломон казва, ако ти го търсиш, ще го намериш. Много често пъти казваме, Бог се изгуби от нас, поради причината, че грехът ни изгубва от присъствието на Бога. Грехът ни отдалечава от присъствието на Бога. В Стария Завет имаме един шанс. Но в Новият Завет имаме втори шанс. И това е заблуденият син, който се осъзнава какво е направил и се връща при своя Създател. И се връща при своят Бог. Признай грехът си пред Бога и ще видиш какво Той ще направи за тебе. Защото Той знае всичко за тебе. Ще го намериш. Но ако го изоставиш, и Той ще те изостави. Нима Бог се нуждае от нас, като Той е Алфа и Омега? Нима Бог се нуждае от нас, като Той е Творецът на творението? Нима Бог се нуждае от нас, като Той създаде човека по своя образ и положи вечността на сърцето на човека. Затова Исус Христос дава откровение. Йоан 4:24. Бог е дух и ония, които му се покланят, трябва с дух и истина. Ако имаш Святия Дух, ще имаш истината. Ако имаш Святия Дух, ще имаш любовта. Ако имаш Святия Дух, ще имаш радостта. Ако имаш Святия Дух, ще имаш утехата. Ако имаш Святия Дух, ще имаш почивката. Ако имаш Святия Дух, ще имаш благословението. Ако имаш Святия Дух, ще имаш всичко в твоя живот и нищо няма да те липсва в твоя дом, понеже би ти направи Всевишния твой обиталище. Ние сме храм на Всевишният Бог. И аз не мога да поставям идол в сърцето ми, като Святия Дух всеки Божий ден е с мен. И ако някъде съгрешавам, Той ме изобличава да се поправя. Поправете се, както е рано. Бъдете благословени в името на Исус Христос.